Аз обаче съм спрял звуци. Спрял съм червената светлинка. Са нямаме звуци. Не е смисъл тия, нали, штракалките, шатър, глупости, червената светлинка. Защото имах много сериозно излияние, да казвам. Казвай. За БСП митинга ли? За БСП митинга съм очарован. Най-хубавото е, че го пропуснах. От бабите. Радваме се, че бабите си тръгнаха, когато ние дойдехме. Да. Обаче отървахме червените тениски на Че Гевара. Има още. Има още, бе. Не, ясно, не са без пари. Ако са без пари, те не са без пари, бе. Да, бяха без пари, щяха да са ги изяли вече. Прав си. Без пари даже и БСП няма. В тази държава. Веско Маринов, дали? Веско Маринов, не знам, той може пред Александър Невски. Веско Маринов. Не можаха с оная подписка във Фейсбук, където нали имаше някаква група така да помогнем на Веско Маринов да спре да пее. Аз до края не се включвах, защото вика, сега човека като го харесват бабите да си пее. Мен не ми пречи, аз не го слушам. Обаче много приятели, примерно 80% от приятели са да спре да пее Веско Маринов. Веско каратиста. Що каратиста, бе?